Няма да крия, че част от президентите на Славия, на ЦСКА ми се обадиха. Обадиха ми се, за което им благодаря. Все пак се интересуват хора с мен. Няма значение, че съм играл в Левски, сега играя в Славия, за което им благодаря. И част от тренерското ръководство на ЦСКА. Може да си поменеш някакви имена? Нещо като с част. Стоян Колев е един, с който съм приятел и колега. Да. Другия е Стойко Сакалев, с който съм също и приятел. И доскоро се виждахме. Един от най-големите футболисти Христо Стоичков и естествено президента на ЦСКА Гриша Ганчев. Това са хората, които ме потърсиха, за което им благодаря, естествено.